Здравейте и добре дошли на мой YouTube канал. Реших да разгледам енергията на предстоящия уикенд 30 и 31 март, да видим как ще завърши месеца. Може би някои от вас се припознават в картинките и буквално сякаш уикенд е свързан с повече забавления, лекота, дори може да се впуснете в нещо рисково, нещо необмислено. Други пък ще се събират с приятели, приятелки, с близки хора, имате общи идеи, дори може да отпразнувате много важен повод, повишение, раждане на дете, рожден ден, може дори буквално сватба. Като че ли енергията е купунджийска, весела, лежерна, да, може би на моменти и повърхностна, но пък за разлика от тежките енергии, тежките карти, които доста често излизат напоследък, за съжаление, тук вече можем да си отдъхнем. Да, в коридор на затъмнение сме, ето все още пълнолунието влияе и лунното затъмнение в Везни. Дори тези от вас, които са гледали седмичната прогноза за тази седмица, си спомням, че за Везните излезе точно тази карта тройка чаши. Определено много хубави емоции и вълнения ви очакват. Дори някои могат да тръгнат на път, на екскурзия, на приключение с близки хора, с приятели. Може да се запознаете, да завържете полезни, интересни контакти, приятелства. Могат да изскочат дори неочаквани възможности. Като че ли уикенда ще бъде важен за комуникацията и за емоциите. Какво можем да кажем в любовен план, понеже знам, че има хора, които се вълнуват. Ами за необвързаните, буквално картите могат да покажат ново запознанство, покрай някакво събитие, събиране, купон. Може да срещнете доста интересни, шарени, разнообразни хора. Обвързаните като че ли пък ще обърнат повече внимание на социалния си живот, на социалния си кръг. Може да, знаете ли, да загърбите битовизмите и да му отпуснете малко края, да отпуснете душата и да обърнете повече внимание на приятелите си. Така че доста лежерна, много хубава, приятна енергия. Надявам се всеки един от вас да я преживее. Имаме пик, имаме вълнения, имаме емоции. Като че ли тук дори разликите във възгледи, в мнения няма да оказват никакво влияние. Напротив, това нещо ще ни обединява. Много разговори ще се проведат през почивните дни. Доста теми ще се разискват и най-вече ще ни е приятно да сме в компанията на конкретни хора. Няма да сме сами, напротив, даже голяма част от вас може и да направят нещо штуро, диво, лудо, нещо необмислено, което обаче пък да ви вдигне вибрацията и енергията. Да видим като съвет за вас. Дори може някои да пътуват до морето. Ето, времето е прекрасно, слънчево. Така че буквално може да се вдигнете с приятелки и да отидете до морето. Съвет за вас, които гледате прогнозата. Отново имаме пълна луна. Ами като съвета е да се вгледате дълбоко в себе си, във вашето подсъзнание. Обърнете внимание на сънищата. Никак не са случайни. Обърнете внимание на вашите нужди. Не преувеличавайте конкретна ситуация или проблем.
защото го има и това нещо като преувеличаване, като размазване, като вкарване в илюзии, фантазии. Не гледайте на дадена ситуация, като че не може да се справите с нея. Не изпадайте в паника, в страхове. Напротив, използвайте тук вашата сензитивност, вашата чувствителност, за да може по-лесно да преминете през конкретната ситуация. Като че ли имате някакви тързания, но съветът тук е гледай се дълбоко в подсъзнанието. Периодът е много добър за лечение, за терапия с вода и с водни процедури. Като да видиш какво те дърпа надолу и като да работиш с сянката. Луната тъмно е, неясно е, объркано е, но това нещо пък, знаете ли, може точно да избие като проблемите, които имате, да ги потиснете дълбоко и да излезете и да се забавлявате и да отпуснете душата. Тук имаме пик на емоции. Опитайте се да не изпадате в драми, в отчаяние и в депресия, а напротив, потърсете някого и излезте. Не всичко е толкова така тъмно, колкото ви изглежда. Луната все пак е променяща енергия. Да, в момента имаме пик. Тези от вас, които имат интерес към окултното, към езотериката, към гадаене, може дори да имате интересни прозрения и така предчувствия. Това е което излезе за вас. Пожелавам на всички весел и лежерен уикенд.